Елите ООД е една от първите и водещи фирми на българския пазар, предлагаща оригинално разнообразие от двулицеви и еднолицеви ортопедични матраци и легла, подходящи за всеки дом и хотел. Изработват се в новопостроена фабрика в град Пловдив. Площта е 3600 квадратни метра, съобразена е с европейските и световни изисквания. В сградата се помещават просторна изложбена зала, администрация, склад и производство. Матраците се изработват от висококачествени материали в съответствие с международните стандарти за екологичност. Елите ООД изработва матраци по български и европейски стандарти, а също така и нестандартни размери по поръчка на клиента. Продуктите на Елите ООД са с европейско качество на разумни цени. Екипът от специалисти на Елите се отнася с респект към факта, че човек прекарва 1/3 от живота си върху своето легло. Затова необходимостта от комфорт е главният мотив и вдъхновение, вплетени в новите модели матраци. Престиж. Съдържанието на матрака е 100% пенолатекс, естествен каучук, което го прави ортопедичен и ергономичен. Матракът е с дебелина 18 см, двулицев, с зимна и лятна страна. Дамаската е 100% памук. Гаранцията е 10 години. Модел Magic Form е ексклузивен анатомичен и ортопедичен матрак с памет ефект. Матракът тип сандвич съдържа в себе си луксозна пяна с висока плътност, а от двете страни космически материал – мемоформ. Матракът е двулицев, височината му е 20 см, дамаската капитонирана, 100% памук, предлага се и модел с сваляща се дамаска за лесна поддръжка. Новият луксозен модел Елите Лукс впечатлява със специално таканата си дамаска от 100% памук, антибактериална, хипоалергична. Матракът е изключително комфортен, ортопедичен, двулицев, с височина 30 см. Новото при този модел е специалната въздушна система, която представлява лента от структурирана материя с ширина 10 см, поставена от външната страна на матрака по целия му периметър, за да може да диша. Специал Лукс е другия нов луксозен модел на фирма Елите. Той е уникален с таканата си дамаска от 100% памук в черен цвят с сиви отблясъци. Основата на матрака се състои от плаващи пружинки с малък диаметър, като всяка една е опакована в отделна торбичка, което позволява да се разпредели равномерно натоварването на тялото върху матрака. Височината му е 26 см, анатомичен и универсален за всички сезони. За хотелско обзавеждане фирма Елите предлага тапицирана основа база, изработена от ПДЧ плоскост с дебелина 18 мм, тапицирана с капитонирана дамаска с височина 25 см. От 2009 година Елите ООД става вносител на болнично оборудване. Продуктите са широка гама от болнични легла, кушетки, маси, шкафчета и други артикули, изработени от висококачествени материали. Те са необходим инвентар както за медицински учреждения, болници и диагностични центрове, така и за санаториуми, пансиони, спа-центрове и домове за отдих. Медицинската мебел, освен практична, здрава и функционална, притежава и добър естетичен вид. Материалът, от който се изработват мебелите, е с висока надежност и дълготрайност, лесно почистващ се, издръжлив на дезинфектанти и дава възможност да се поддържа хигиена, близка до стерилната. Елите ООД, град Пловдив, България. Усещане за уют, елегантност, лукс, комфорт. Елите ООД. Усещането е всичко.